Оде Кваремонт е най-известното изкачване в настоящия формат на обиколката на Фландрия. Това е една от височините, която виждаме най-често по време на пролетните класики в най-различни състезания. Това е най-дългият от всички хилинген, както ги наричат тук фламандците. Става въпрос за 2 км и 200 метра със среден наклон от 4,6%. И ако не ви звучи чак толкова трудно, то определено дължината е нещо, което прави Оде Кваремонт толкова сложно. Първите 600 метра са изцяло на асфалт, след което се преминава на паве, което поетапно започва да става все по-грубо и по-неравно. Максималният наклон тук достига до 11%, като интересното е, че той идва точно в средата на изкачването и който не успее да се възстанови на време от точно този най-стръмен пасаж, до края на височината може да плати доста висока цена, също така може да му се стори, че се катери до върха цяла вечност. Оде Кваремонт в обиколката на Фландрия от 1974 година, това е първата година, в която е включено в обиколката на Фландрия и много дълго време първата височина изобщо в маршрута. След което обаче беше направена една сериозна промяна в маршрута и от настоящия формат Оде Кваремонт се качва три пъти, което е без аналог в обиколката на Фландрия в момента. Като прибавим трите минавания през 2022 година, вече 71 пъти Оде Кваремонт е включван в обиколката на Фландрия. Най-бързо преминаване беше през миналата година, през 2022, когато Каспер Асгрен регистрира време от 4 минути и 3 секунди със средна скорост, забележете, близо 31 км и половина. Малко са изкачванията, които могат да всяват страх дори в най-доказаните майстори на класиките, но аз намирам в подножието на име едно от тях, а това е Патерберг. Става въпрос за най-краткото, но със сигурност е най-стремното изкачване в обиколката на Фландрия, 400 метра с бруталният среден наклон от 12% и половина. Максималния, който почти на върха на височината, достига до 20%. Влизането в Патерберг е изключително специфично, защото това е едно съвсем леко спускане, просто един доста остър десен завой, именно това е една от най-специфичните части в влизането в Патерберг. Това е сравнително нов хелинген за обиколката на Фландрия, тъй като говорим състезание, което все пак е създадено през 1913 година. За първи път Патерберг е включен в обиколката Фландрия през 1986 година. До тогава пътя дори не е бил с паве, е бил изцяло асфалтиран. Само че един местен фермер, който много е завиждал на един свой познат или да кажем приятел, за това, че е живеел на Копенберг, като убедил местната община да се откаже от плановете си за асфалтово изкачване и да положи павета. Общината се съгласява. Те си поделят сумата, за да може да бъде положено паве, с надеждата именно обиколката на Фландрия да хареса това изкачване и то да влезе като част от обиколката. Това случва през 1986 година. От 1993 година тези павета са и защитен паметник на културата за местните. В настоящия си формат на обиколката на Фландрия Патерберг се качва два пъти, като то е в комбинация с второто и трето преминаване на Оде Кваремонт. На практика това е последното изкачване в маршрута, което се пада на около 13 км преди финала в Уденарда. Паметни са някои от атаките на Патерберг, като тази на Фабиан Канчелара през 2013 година или пък на Петър Саган през 2016 година, извела го до неговата победа в обиколката на Фландрия. Нека да видим какво представлява Патерберг. Копенберг или както много хора го наричат гърбицата на Мелден. Ако има едно изкачване, в което може да видите професионални колоездачи да слизат и да бутят своите велосипеди нагоре по хълма, то това определено е Копенберг. Това е кратка, но изключително стръмна височина, като говорим само за 600 метра, но със среден наклон от 11,6%. Максималният такъв достига до 22%. Името на този хелинген идва от нидерландския начин, по който местните казват на детската глава или така нареченото Kinderkoppen, на това оприличават именно местните грубите павета, които са на Копенберг. На места те са толкова неравни, че велосипедите подскачат безконтролно. Човека, който открива Копенберг, между другото е Валтер Гудефрут, двукратен победител в обиколката на Фландрия. Той открива тази височина, казва на организаторите за нея и само няколко години по-късно Копенберг е включен в обиколката на Фландрия. Това се случва през 1976 година, а през 1987 тук има един инцидент, който е свързан с дъчанина на Еспер Скиби. По това време движи се пред основната група, съдийската кола обаче го застига и в стремежа се да го изпревари, да успее да се изтегли по-напред, за да пред
задаваща се отзад основна група, която идва с висока скорост, удря колоездача, като за една бройка дори преминава през кръка му. Именно поради съображение за сигурност, тази височина е изкарана от маршрута на обиколката на Фландрия до 2002 година, когато прави своето завършване, след което има отново едно изваждане, за да се подобри настилката, за да се поразшири малко. И от 2008 година непременно и всяка година Копенберг е част от обиколката на Фландрия. В модерен маршрут на преварата тя се изкачва само веднъж, като идва след първата комбинация Удекваремонт и Патерберг, което се случва на около 50 км преди финала. Понякога от тук започва първата селекция, понякога тук вече фаворитите са разделени. Много различно да се говори какъв точен сценарий, но като цяло Копенберг е едно изкачване, което е много трудно и винаги води до сериозна умора сред колоездачите, независимо че се качва само веднъж в сравнение с другите два гиганта на обиколката на Фландрия. Само вижте за какво става въпрос.